Миналата седмица една новина даде нова надежда на хиляди хора, които се борят с болестта рак, съобщи и BTV. Нека си припомним. Британски учени обявиха, че са открили ново революционно лечение на рак. Методът се нарича имунотерапия и според учените има потенциал напълно да ликвидира болестта. Новият метод включва комбинация от два медикамента. Те стимулират имунната система на пациента да атакува раковите клетки. Тестовете били направени върху хора с кожен рак в напреднал стадий. В резултат на лечението при над половината от пациентите туморите се смалили или растежът им бил спрян. Според учените, имунотерапията ще постави начало на нова ера в лечението на рака. Експерти смятат, че тя може напълно да замести стандартната химиотерапия през следващите 5 години. Да, повечето от нас сигурно си казват, че англичаните са на светлини години от нас и там медицината и науката са напреднали много. Скептиците обаче ще трябва да замълчат, защото двама български учени отдавна изследват възможностите на имунотерапията и още преди 10 години са разработили ваксина срещу рак. Преди време Ирена Григорова ни отведе в тяхната лаборатория и ни разказа за труда им в поредицата българските открития. Днес професор Хаджиева е тук при нас на живо, за да коментираме новината за изобретението на британските колеги и да разберем повече за възможностите на имунотерапията у нас. Здравейте и добре дошли. Може ли най-напред това, за което медиите съобщиха, всички ние съобщихме като нещо постигнато от британските учени, да бъде определено като революционно, като нещо ново? Първо, нека да кажем, че революциите в медицината трябва много внимателно с тях да се отнасяме. Имунотерапията, както и имунната система, са изключително древни методи на лечение. Не е нещо, което сега е измислено. Британските учени са много напред в разработването на ваксини и на имунни препарати. Но така или иначе, нека си припомним с няколко думи, че всъщност имунната ни пази от всякакви чужди въздействия. Няма специална система, няма дълак или черен дроб. Има цялостна система в организма, защото навсякъде може да се случи попадане на чуждо тяло, чужд антиген. Имунната система това прави. Непрекъснато циркулират клетки, които се занимават има ли, няма ли нещо чуждо. Ако има, дават го на макрофагите, те го ликвидират и така по този изключително прост механизъм, но много ефективен, нещата се случват. Така че сами си представете колко учени са се обръщали към имунотерапията за помощ. Когато става въпрос за имунотерапия и рак, какъв е начинът, по който се случват нещата? Как едното лекува другото? Стигаме до един въпрос, който води до Нобелова награда. Какво предизвиква рака? Чудесно, днес си задава въпрос за Нобелова награда. За Нобелова награда. Ако аз мога да отговоря за Нобелова награда, ще бъде още по-добре. В контекста на това, което се случва в момента в Британия, което сега показахме, всъщност това е нов начин, така ли? Не е нов начин. Не, това са препарати. Препарати, които стимулират имунната система. Има много препарати. Вие самите сте разработили такава ваксина. Да. Тя е разработена вече много отдавна. Първо, това нашето откритие, нашето изобретение стои, в основата на изобретението ни стои ваксината против туберкулоза. Ваксината против туберкулоза ще направи 80 години от първото й приложение в света и до сега се прилага във всички страни, някъде задължително, някъде незадължително. Тоест, новите неща, тук сензации няма. Има нови постижения, защото науката влиза в изключително тънките дебри на молекулите. И там се занимава с ензими, например, които удължават клетката. Една клетка, за да расте, трябва да има така наречения елонгационен фактор, който да позволява нейното деление иначе организма спира. Той казва, не, повече това няма да расте. Затова имаме толкова голям бял дроб, толкова голям черен дроб и така нататък. Не може да не спре. Когато не спира, значи има елонгационния фактор, някой не го е спрял. Когато има такъв препарат, който да спре развитието на клетката, растежа на клетката, тогава ние сме победили. Това е. Вашата ваксина това прави. Нашата ваксина прави това по съвсем друг механизъм. Британските учени го правят чрез спирането на този ензим, който всъщност дели клетката. Да, и съответно, когато това действа по отношение на туморите, те спират да се развиват. Защото те се делят най-бързо. Ама то конкретно ли отива при туморите или в цялото тяло? Не, нищо не отива конкретно. Както и химиотерапията, както и тогава това означава, че има странични ефекти, така ли? Да, само че страничните ефекти при един ензим или антиензимен препарат не са толкова много, колкото примерно са при химиотерапията.
защото там е токсин. А във вашия принцип каква е разликата При между нашия британските? принцип е съвсем, в смисъл, друга част от имунната система използваме. Имунната система има два основни типа. Единият е да действа срещу вируси и бактерии, създавайки антитела, които хващат антигена, правят комплекс антиген-антител и по този начин той вече е безвреден. Другата част е гледането и ликвидирането на чуждите клетки. Нали? Освен бактерии и вируси, клетки, които са собствени, но под някакво въздействие, според мен, тъй като аз съм микробиолог и на мен ми отива да кажа това, примерно под въздействие на микроорганизми. Дълго време един микроорганизъм е стоял в стомаха, например Хеликобактер пилори. Правил е гастрити, болният се е лекувал неефективно, останал е този. 20 години има тежък възпалителен процес на това място. Той се заличава по някакъв начин. Нали разбирате? Той просто се заличава за имунната система, вече става, там... Тя престава да го разпознава. Да, грижих се, явно нищо, няма, оставям го. В момента, в който го оставят, нали, и той започва да се размножава безконтролно, направили една маса, която е критична в различните органи. Това се нарича тумор. Това се нарича тумор. И тогава вече е малко късно за имунната система. Тя не може да проникне вътре. Тя отгоре може да го разруши, но вече навътре и тумора е изключително. Разбирате какво значи едно младо, нахално същество, което първо се храни, първо пие вода, първо метаболизира. Всичко прави първо, защото е изключително младо. И агресивно. И изключително агресивно. И тогава идва вече ход на този тип имунотерапия. На ваксината, с която ние работим. Да отиде при тумора, защото микробите, които съставляват тази ваксина против туберкулозните, нали, бактерии, те не са толкова глупави. Те ще отидат точно там, на мястото, където е трапезата, където е храната. Там, при тумора. И ще се заселят при него. Заселят ли се, той ще стане видим. За имунната система. Отново, нали, става селф, ние пренасочваме вниманието на имунната система отново към проблема. Към това място. Защото имаме активен живот вече на други микроорганизми. Защото пращаме нещо малко, нали, чуждо, което обаче го прави видимо. И тогава имунната система отново се обръща към това място. Това е механизма, по който работи разработен от вас медикамент. За какви типове рак е подходящ той? Тъй като механизма е много древен. Нали, сами разбирате, че той действа на много древен механизъм. Да правим видимо място, което е станало невидимо. За сега, нали, действаме при всички видове солидни тумори. Тумори, които са на органи. Не действаме на тумори на кръвта, защото все пак стимулираме определен тип клетки. Тоест всичко, което е всъщност бял дроб, панкреас, дебело черво, щитовидна мозък, гърди, простата, матка. Абсолютно всичко. Абсолютно всичко. И какви са резултатите реално? Резултатите са много добри. Първо, трябва да кажем, че при имунотерапията няма странични явления. Като казвам, няма странични явления. Може да има леко зачервяване на ръката, може да има някакъв леко грипоподобен симптом или синдром, но това е много никакво явление в сравнение с това, което прави химиотерапията, което прави лъчетерапията, нали? Стандартните методи на лечение. Така че, мисля, че не само аз мисля, 2013 година Science, едно голямо научно списание, нарича се Наука, казва така: имунотерапията е новото постижение в развитието на лекарствата против рак. Защото доскоро се създаваха нов химиотерапевтик, още по-нов, още, нали, така. 20 препарата за едно и също нещо. Това е прекрасно, защото ставаме подробни. За всеки отделен случай имаме специфичен препарат, нали, който действа още по-специфично. Но химиотерапията е химиотерапия. А съвместима ли е имунотерапията с химиотерапия и лъчетерапия? Не, нали виждате? Тоест? Не може. Трябва да свършат курсовете. Не да избере. Няма да избираме. В онкологията нямаме много избори. Това не е диабет. Нали, да се опитаме с храна, без захар. Не става дума за друго. Идва човек, правят му диагноза, че има рак на белия дроб. Той трябва, веднага му казват от болницата, че трябва да започне химиотерапия. Той обаче предпочита или не да започне имунотерапия. Трябва да вземе това решение, което да започне първо. Никога не съветваме хората така. В онкологията няма много видове лечение. Има операция, която никой не оспорва. Нали, трябва да има. Има химиотерапия, лъчетерапия, имунотерапия. Край свърши. Нали? При това агресивно заболяване. Нашето мнение е, че трябва да се опита всичко,
което би било полезно. Няма да правим химиотерапия при рак, който въобще не се повлиява. Нали? Но има стандарти, има световен стандарт. И този световен стандарт казва, при рак на гърдата и хер-положителен, примерно херцептина, действа в повече от 50% от случаите. Значи, трябва да го опитаме. Добре, по отношение на времето, защото химиотерапията знаем, че са на курсове и зависи от спецификата на рака, са между 1, 2, 3, 6 месеца, една година и така нататък. Въпросът е за имунотерапията. Колко време отнема тя, за да може човек да се възстанови? Имунотерапията може да отнеме цял живот. Нали? Но зависи колко този живот е дълъг. При нас има болни, които идват вече 25 години. 25 години се поддържат с една или две инжекции годишно. Годишно? Годишно, на 6 месеца по една. И въпросът е скъпо ли е? Въпросът е безплатно. В България тази ваксина, създадена от моя баща още в 60-те години на миналия век, е безплатна. Болните, които идват при нас, практически плащат само консултацията. Да не говорим за тези пари. Консултацията е различна. 40, 50, 60. За кой тип пациенти това не е подходящо лечение? Не е подходящо за хората с левкемии. Защото там клонове на съответните левкоцити, лимфоцити и други кръвни клетки са и без това активирани. И много внимаваме с тази ваксина, която е жива, да не стимулираме пък някой клон, особено тези, които са агресивни, да не го стимулираме него. Затова за сега се въздържаме от лечение. А за възрасти? Няма може деца... Единственото, което ограничение при децата е, че всички деца, които се раждат у нас, се бецежират. Прави им се БЦЖ, т.е. стандартната противотуберкулозна ваксина се прави на деня след изписването, на втори, трети ден след раждането. И тогава има достатъчно натрупан такива бактерии в организма, не можем да го повтаряме. Не дай Боже, говорим 7-8 годишно дете или 10 годишно. Отново на 7 годишни има реимунизация. Това е единственото, което съобразяваме, когато действаме с този препарат. Вие ни споменахте малко за начина, по който възниква рака, предположенията, които вие имате като учени. Споменахте микроорганизмите. Да, смятам, знаете. Доколко имате въобще вие, учените, някакво обяснение такова солидно, защо ни се случва това и ни се случва все по-често на все повече хора? Отново въпрос за Нобелова награда. Да, но все пак какви са догадките и докъде сте стигнали в обяснението? Да, има доказателства. В медицината над 50% от случаите на всички карциноми е доказано, че се предизвикват от вируси или от бактерии. Което за мен като бактериолог казва, аз имам специалности по вирусология и по микробиология, така че след като са доказани над 50% от случаи, че те се предизвикват от това, значи всички случаи се предизвикват от различни вируси и различни бактерии. Можем ли да се предпазим тогава? Би трябвало да можем. За сега още науката не дава както може, както всички. Ясна превенция. Както Гардасила. Сега новата ваксина против HPV, която се прави при 14 годишни момичета, нали, които вероятно все още не са заразени с този human папилома вирус, нали, който не предизвиква само рак на шийката на матката, се смята, че предизвиква рак на ануса, рак на назофарингса и въобще участва в различни видове карциноми. Значи, ако вие превентирате тази инфекция, тогава ще превентираме и рака. Смятам, че същото може да се направи за хеликобактер пилори с рака на стомах. Същото може да се направи за хепатитните, хепатотропните вируси, които предизвикват рака на черния дроб. Кои са най-честите възпаления в човешкия организъм, които човек вече се превръща като в хронични и си ги държи... Например, синозит, давам пример. Много хора имат синозит и не го лекуват по начина, по който той седи 20 години. И тогава... Това също ли е предпоставка? Абсолютно. Абсолютно е предпоставка, защото заличава антигенната структура, истинската ясна антигенна структура на този организъм. Това е свързано силно и с зъбите по същия начин, с всичко, което може да има възпалителен процес. Да, с стомаха, с червата, с белия дроб, нали, да не говорим целия, с кожата. Нали, сега най-много ваксини в момента се правят, целия свят работи за ваксини за превенция на меланоми. Знаете, една ремка обикновена. Означава преди още да се е стигнало до там профилактика пак. Да, профилактика, преди да се стигне. Защото когато се стигне до раковото заболяване, там нещата са много на кантар. Тоест искате да кажете, че ние сме на крачка от това в един момент всички да се имунизираме против рак на кожата, примерно, както се имунизираме против хепатит или нещо. Да, и както сега всички момичета се имунизират срещу рак на шийката на матката.
И смятам, че това е бъдещето. Кога това ще стане за кожата специално? Не знам. Не знам. Защото в новината се казва, че до 5 години едва ли не, според британските учени, вече тази ваксина ще бъде достъпна за масова употреба. Не е толкова лесно, защото за да влезе пък една ваксина, света е създал някакви изключителни правила, които в една степен са добре. А вие защо не може да наложите вашата ваксина в света? Ние сме я наложили в целия Европейски съюз. От 2012 година Европейския съюз е казал, нали, и с признаването на изобретението и с регистрацията на изобретението, е казал такъв препарат в Европейския съюз няма. Плюс още различни страни, които ние сме посочили. Тъй като това е скъпо удоволствие. Нали, това не е ефтино нещо. Нали, за това не сме казали в целия свят ще регистрираме. Ние сме регистрирали един препарат, който ако някой гигант, фармацевтичен или не толкова гигант, реши да купи и да разработи нататък, ние с нашите сили до толкова. Има една приказка. Аз направих каквото можах. Хайде сега вие направете повече. Последен въпрос към вас. Какво бихте посъветвали зрителите? Тези, които биха искали да направят това, което зависи от тях и е в тяхните ръце, за да се предпазят от това в един момент да трябва да седнат в стола на пациента си, който чува диагнозата рак? Първо, да не допускат в организма им да има хронични възпалителни процеси. Това е първото, което трябва да се направи. Значи, профилактичният преглед, профилактичното изследване на кръвна картина, показателите на възпалението, утайка, C-реактивен протеин. Нали? Това не са чак толкова много показатели и не изискват много време и личните лекари могат да го правят. Нали? Така наречените туморни антигени. Това е една констелация от белези, които можем да направим. Една ехография на коремни органи. Всичкото това, колкото и да струва, е безплатно от GP-то. Нали, когато направим или видим, че един човек има дълготраен възпалителен процес, той трябва да се лекува при специалисти вече. Гинеколози, гастроентеролози, пулмолози и така нататък. Нали? Благодарим ви, професор Хаджиева, за това Бъдете гостуване. здрави и вие. Благодаря. Изключително полезна Много. и сигурна съм интересна за огромна част от нашата публика информация. Сега продължаваме нататък.